Велико Търново град, който е толкова красив, че дори историческите му стени изглеждат като да се опитват да ни разкажат шеги. Първо, трябва да посетите Царевец. Там, освен да се насладите на гледката, можете да се опитате да се представите като цар, но внимавайте, че може да ви изгонят, ако започнете да раздавате заповеди на туристите. След това, не пропускайте улица Гурко. Тя е толкова стръмна, че ако не сте тренирали, може да се почувствате като участник в най-силният човек на света. И не забравяйте да се снимате с местните котки, те са истинските владетели на града. Ако искате да се потопите в историята, посетете музея на Възраждането. Там ще научите за българските герои, но бъдете готови да се почувствате малко незначителни, те са направили толкова много, а вие все още не сте решили какво да обядвате. И накрая, опитайте местната кухня. Кой не обича да се тъпче с баница, докато се опитва да разбере как да произнесе Велико Търново правилно? Градът е пълен с изненади и смях, просто се оставете на течението.